Okay, man, I still got to buy about that. Въпреки, че открито баира ни пази за сега. Да. Но тук става коварно вече. Но има къщи между другото. Хай, тая къщи са добре. Бате, аз пуснах там на многото артилерия пух. Да, и аз от това се опасявам. Никой не мога да видя, бе, бати. Никой не ми свети. Да. Просто... Има на аз има, бат. На аз има, бе, светът. Да. Какво става?
Да. Ehi, hey, è do mene, a mene mi sta resmirando. Parte a subito, se vorrei, forse. Мога димка да пусна, ако искаш. Не, не, не. Зад къща ми се пада на мен. А, някакви наши са прави. Добре. Не го виждах, няма видимо с към него. Опа. Ето, там има един панцир. Отляво. Ама, отиде ти зад къщи. Е, да, ето пак се отваря панцера. Стреля по нас. Не мога да го отстреля нас. О, давам газ, бате, че ето, късно. Обикаме. Защото верно трябваше да се чупиме веднага от тук. Какво седиме като дебати мишени? Няма да мога ги обърнем, май. Ми дано? А, те са поумрели, бе. Браво, значи мое. Да. Ние сме поумре. Двама са. Двама са. Обаче и тя май мога ме стреля, не, не успя. Ах, 40 от хит.
130. 3 lik. Да, някой СДФК, това е за хай експлозив, едното количко. А може би даже и двете, другото е лек танк, предполагам, че това няма да издържи, така че... Страна ръката, нали? Ама четирима, бате, трябва много да внимаваме. Наравно сме, бате. Май 4 на 4 сме. А, добре. Добре. Да, абсолютно. Абсолютно. Ей, няма да ми пусне пара, само те ордери ми дава и това. Те да му се знае. Най-бъговото. Да. Браво.